Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Атанаска Петрова Георгиева, на 46 години съм. Какъв проблем имаше? Ревматоиден артрит, болки в ставите, подуване на ръцете, не можех да спя. Да. Чувствах се много зле, нервно. Прегледахте я тука? Да, прегледахте ме и в интерес на истината спя спокойно. Не ме боли стомаха, защото пия същевременно и лекарства. Да. И ми тежеше на стомаха и... Как е артрита? Ами, отоците не са така. Намалели са отоците? Намаляли са и не е така болезнено, като да. Преди. Има резултат? Да, мисля, че има резултат. И ние сега продължаваме лечението? Трябва да продължим, да. И аз съм сигурен, че се излекува на 100%, както и при много други хора. Да се надяваме, надявам се. Много ти благодаря.